През месец септември 2017 година с решение на Министерски съвет започнаха работа екипи по задържане в образователната система на деца и ученици в задължителна предучилищна и училищна възраст. С постановление номер 100 от 8 юни 2018 се създаде механизъм за съвместна работа на институциите по обхващане и включване в образователната система на деца, с което дейностите на екипите станаха постоянна и се регламентираха ангажиментите на всички институции. През месец юли предстои всички общини отново да дадат предложения, ако се налага, разбира се, промяна на районите за обхват. А в месец юли отново директорите на образователни институции, училища и детски градини да предоставят информация, ако се налага промяна в екипите за обхват, за да може вече през месец септември да започнат действията си новите екипи. Можем да кажем, че през тази учебна година, която вече е на финала си, за повечето от учениците приключи, но действията на 75-те екипа в регионално управление срещаха огромно разбиране и съдействие от всички институции. На територията на област Стара Загора през учебната 2018-2019 година работиха 68 екипа за обхват, коментира началникът на инспектората госпожа Димитрова. Сформирани и ефективно функциониращи са 75 междуинституционални екипа, включително представители на инспектората, образователни институции, общини, дирекции, социално подпомагане, МВР и други. При системно отсъствие на децата и учениците от детска градина и училище се прилагат следните мерки. Спиране на месечните помощи за допуснати 5 и повече неизвинени отсъствия, прекратяване на месечната помощ или акт за установяване на административно нарушение и връчване на наказателно постановление. Фокусът е върху ежедневната посещаемост, особено там, където има концентрация на малцинствени групи. Динамиката на времето изисква постоянно модернизиране на системата, както и мотивиране на учителите, търсейки индивидуалния подход, е общото заключение на експертите в образователния сектор.